Здравейте, аз съм Бързака и добре дошли в първият епизод на Battlefield 5, драги зрители. Хипер много се радвам за това, че имам възможността да ви представя геймплей на тази игра, защото успях да я сваля буквално преди часове, да я инсталирам и вече съм хипер хайпнат за нея. Искам сега, докато War Stories ще караме, да видим първо как върват историите. My Country Calling, имаме тук, пак имаме една, две, три, четири, пет истории. Значи почваме с интродъкшена, нали? Play. Medium, мисля, че е окей. Искам да се извиня за това, че доста време нямаше клипове или бяха на през доста големи интервали, обаче в момента имам хипер много проекти за изпълняване, доста съм зает и буквално не ми остава време за клипове. Извинявам се много, но съм доста изморен след като работя по проектите. Нека да видим всъщност какво представлява Battlefield 5. Не знам как ще върват клиповете за напред, на каквото и да е в този канал, особено след приемането на член 13. Направо не знам, сигурно класациите ще ми ги изтрият и не знам как ще станат нещата. Честно казано. Но за сега Battlefield 5 няма такъв екшен, честно казано. Винаги в началото имаме някакви такива уникални сцени. Това го скипнах преди малко. Защото като пуснах първи път играта, директно почна филмчето. Лондон. 1939, началото на войната. British ambassador in Berlin handed the German government a final note. I have to tell you now. Интересно, че 60 FPS уж, обаче филмчета като че ли не са на 60 FPS. Това се знаеше като проблем в играта още преди, когато излезе. Това е много готина, много готина сцена. Within each of us lie the seeds of an undefined greatness. We are the fathers of our own future. Другото, топ пич и топ пич ОМФГ. Това, тия двамата бяха от Battlefield 1, от Първата световна война. А, стига, бе. Не. Това е далеч по-добро от Call of Duty World War 2. Тогава бях разочарован от играта, но тук, драги зрители, няма накъде. Много силни думи за начало. Много ми хареса за това Battlefield, като цяло предпочитам хипер много Battlefield пред Call of Duty и ви съветвам, избирайте мъдро, когато става въпрос за Battlefield или Call of Duty. Наистина, вникнете в нещата, ще разберете, че Battlefield е много по-добра от Call of Duty. Разбира се, всеки си има мнение, аз казвам моето лично и всеки, който поглежда от друга гледна точка на нещата, ще разбере, че наистина Battlefield е нещо уникално и не може Call of Duty да се сравнява с него. Battlefield 5 също е доста добре оптимизирана игра, защото буквално като я пуснах, тя ми вървеше на 60 FPS, т.е. така я беше организирала системата, че ми беше с перфектни настройки за 60 FPS. Докато други игри уж ви определят, нали, как да са ви настройките на играта, за да ви вири перфектно, но не баш. Уха, уха. Между другото, аз може би ще трябва да си намаля звука, аудиото. Мастъра ще си го намаля на 80 примерно. Не знам това колко ще се различи. Музиката вече след приемането на член 13 от 22 януари до година ще трябва на всички игри да я махам, за да не ми страйкват клиповете. Добре. А, така побива. Опа, опа! Опа! Чакай малко, е мой. Пикни, пикни. Мале. Тая игра е нещо много яко, е. Кой ще се покаже от тримата? Айде, де. Абе, пич. Айде, един си замина. Мърния! What the fuck, си е рандом пич, бе?
Какви сте рандом пичове, които излизате така и... Вау, това много мазно гръмно е. What? Това май е по-добро оръжие. То тук е пълно с оръжие. Ле-ле-ле-ле-ле. Играта е много яка, драги зрители. Направо съм се хайпнал на някакво ненормално ниво. Тук взимаме разни патронтажи. Чакай, чакай, чакай. Чакай, картечничаря. Полячка. Полячка сега, мойче. Айде. Полячка, заминавай си. Заминавай. Но е, мале. Огромни впечатления, драги зрители, имам тази игра. Огромни. Още в първите минути съм някакъв... Първите секунди по-точно, защото не са минали минути. Първите секунди и играта ме хайфа хипер много. Ние сме между другото в Норвегия в момента. Северни сияния. О, чакай бе. Северни сияния. Виждаме тука. Тя то го разкъртя директно. Чакай бе, мой. Вещ то здрифва. Имаме танк ли бе, брато? Мале. Уникална игра. Не бях снимал на игра от не знам кога. Но тази си заслужава. Либия! 41-ва. Между другото, не знаех, че Втората световна война е стигала развитието си чак до Либия. Знаех, че е стигала до Египет, но до Либия. Управляваме танк! Мале, ние управляваме танк, драги зрители. Final Breakthrough от Тобрук. Ние сме немците, а да, имаме немското знаме на... И поне някаква негова имитация. О! Чакай. Опа, замина си. Заминавай! Там не мога видя кой ме стреля като цяло. Имам прекалено много пушек. О! Полячка да не стане млячка, бе. Ще газим хора. Ало. Гръмвай! Заминавай! Чакай. Айде, мойч. До тук ти беше. Тук има някакви пичи, които изобщо не ни застрашават. О. О, много добър. Пак имаме тая яка музичка! Е, стига, бе! Дори не знам по какво стрелям. Тунис! А, стига, бе! 42-ра. Касерин пас. О, ще сме снайперисти ли, брат? О, много добър. Айде, мой. Чай, къде бяха другите? А, то го гръмнаха при аз да го гръмна. Топа, пич. Умря. Ой, на маняк там, дето се подава. Мазничко. Една главичка така мазно. Ух, хедшот. Някой друг? Май нямаме някой друг. Самолет? Опа. Зато това направо и скини и всичко е. Падна моста. А, това са наши, бе. Чакай, бе. На моста. Опа! Харесва ли ти е, врато? Ех, как се наведе последния момент. Пикни. А те го убиха. Опа, самолет. Нацистски самолет. Германия 1943. Кой ми говори за Call of Duty World War 2 да се закопай някъде? Това е нещо 1000 класи над Call of Duty World War 2. Защо съм с обърнати контроли?
Не ми харесва, че съм с обърнати контроли. Мрази ги ти обърнати контроли. Чакайте, искам да си оправя настройките. Тия контроли са ми много тегави. Invert Vertical Look... Еми то... Ако го... Не... Е това, искам да им въртна Vertical Fly. А, е това вече е друго нещо. Да мога да си хода нагоре и надолу по нормален начин. Е, много е готино, е. Мога да се завъртам. Ще се правим пилотажи, ей. Ще правим пилотажи. This controls can be changed. Да, промених си вече контролите, благодаря ти за изясняването. Опа, пристигаме. Хамбург. Между другото, тези самолети, проблема като цяло на самолетите през Втората световна война е, че те са били много некачествени и голям процент от тях са падали не от това, че са били сваляни, а от това, че са били некачествено направени. Вау, това оръжие... Нема откато е. Това оръжие нема спирка. Оръдие по-точно. Аре, губете двигатели, падайте, бе. Падайте, бе. Маре. Да, интересен факт е, че от всичките самолети, особено немски, участвали във войната, 50% от тях са били падали от технически неизправности, а другите 50% вече, нали, от това, че са били свалени. Аз се върта, стрелям си. Не знам аз какво права. Къде отиха всички самолети? Жълто е много странно така. Оп, оп. А, ето ги пред мен са. Оли, той е цяла орда, бе. Битката във въздуха е била голяма тогава, като цяло. Не знам по кого стрелям. Това наши ли са, не са ли наши? А я се стреляме така да има. Ле. Битката в небето е ожесточена. Падай. Оле. Airmen, infantry, volunteers, conscripts, them and us. Холандия, 44-та. Не, тази ретроспекция е ненормално добра. Този клип мисля, че ще бъде качен в неделята, ако не се бъркам, защото аз го снимам в съботата. Топа е много тегаво тук. Това оръжие, бе. Много откат дава. Добре, бе, не пичи, замина. Ой, какво става тук, бе? Танкове, някакви работи. Чакай, бе, я не ми изривяй тук, бе. Взехме някакви амуниции, чай, аз имам картечница тук, бе. Аре, брато, хапвай. Хапни си. Заминавай. Чай, аз трябва да се прикрия, защото нещо много почаха на целя тук. Оп, добре. Живи сме. Маля, тук като паднат бомбите и FPS-а пада на половина. Или специално тази бомба, по-точно. Влад, какво стана? Бомба от самолет. Не, това е нещо... Ти лут ли си?
Аз специално съм много голям любител на историята, особено на първата и на втората световна война, а повече на втората световна. И това да игра такава игра за мен е ненормално. Това го приемам доста лично, някакво такова много приятно чувство имам. Като цяло, войните и то втората световна са ми много при сърце. Особено като става въпрос за Германия, а тук имаме Германия. Независимо дали Германия бива окачествена като лошата страна или като добрата, се тая. Аз съм окей. Щом става въпрос за втората световна. Тия куршуми нещо не влизат много, бе. Мале, компито тук почина нещо да прегрява. По-скоро не да прегрявам и да раздвижа вентилаторчетата. Човек, аз съм на ретроспекцията вече от 16 минути съм на тази, от 15 минути съм на тази ретроспекция. Обаче филмчетата са доста лагави. Не са ги направили хубаво. В Enemy Front преди 3 години, когато снимах, имаше същия проблем. Sometimes finding brothers, sons and daughters, mothers and fathers, we have no world without them, and there is no other world. Мале, това все едно е край на играта, толкова е хайпващо. Помна края на Battlefield 1. С една битка с ония влак. Ако не сте ми изгледали поредицата на Battlefield, но пропуснали сте много, влезнете в канала и изгледайте. Уникална беше, особено накрая с българската песен Зайди, Зайди, която на може би 3 пъти се включваше в самата игра. И накрая финала беше нещо уникално. И сега началото е хипер убеждаващо. Мале, ти лутки си, 15 минути интро в играта. Леле, представям си историите, какво нещо ще бъдат. Не, аз... Едва ли днес ще се навия да снимам някоя игра, обаче, щом е Battlefield 5, няма как да пропусна, честно казвам. Сега какво ще ни префърли директно към първата история, защото това беше интрото. В Battlefield 1 също имахме интро, но това интро е много по-добро. Мога да вляза в онлайн. Никакъв онлайн, бате, играта е свалена. Добре, минахме ретроспекцията. Имаме 4 истории. 1944-та Under No Flag в Северна Африка, което именно беше това Тунис, Либия. Мисля, че само Тунис и Либия имаше. След това имаме 43-та Норвегия, Норлиц, 44-та провинцията, това мисля, че остава въпрос за Холандия и по-скоро е за Франция, защото това не мога произнеса, е на френски сигурно, и 45-та Rhineland, The Last Tiger, сигурно вече това е Германия. Започваме с първата история, драги зрители. Мидиам, естествено. Не знам на къде ще стигна в този епизод. Лондон, Англия, 42-а година. Добре, ти швърс с флет, да бъдат соките беня, Добре. Значи сме с британската армия. Открите форс на лайки, нядра форс, дат вътре, рай, дарус, варфер. Добре, имаме големи надежди за британската армия. Александър, the model were not the type of condition of military. Между другото, във втората световна като цяло, може би англичаните са били едни от най-пасивните в началото, защото са били доста отслабени от първата световна война, а те са островна държава. И нападението на Хитлер над Англия е буквално било пагубно за тях. Но след това вече Хитлер решава да спре нападението си над Великобритания поради незнайни факти, като по принцип е тръгнал да напада Белгия, Холандия, Люксембург и Франция, е стигнал до Англия, но не знаеш защо
изведнъж един ден е спрял атаката си над Англия и е казал, че Англия заслужава да предаде наследството си и културата си, което е много странно за Хитлер. Така че може би Англия може да се окачестви като една доста слаба държава в началото на самата война. Вече в развитието на тази война тя се съсредоточава, става по-силна и вече може да отговори на Хитлер. Но в началото е била доста слаба. И това е една от грешките на Хитлер. Бил е могъл да я превземе без проблеми. You try and rob the same bank three times? No. Oh, yes, you did. Because you're Billy Bridger. You are the son of big, bad, horrible Arthur Bridger. I'm Arthur fucking Bridger. Give me the fucking money. Значи сме син на някакъв Бриджия. И сме ограбили нещо си, някакви банки. So how comes he didn't get sent down with you then? Started all them troops from your own. Oh, yeah. Yeah, Dave Zandana. I've got a little deal for you. I'm putting together a unit. You're gonna fucking love it. It's right up your street, your sort of thing. And it's gotta be better than being in there. Изолатора ми слагате? Да. Би трябвало това да е изолатора. Да, това е изолатора. Ама то... То всичко... What sort of unit? То да им... То ще им предложи да участвам в войната ли? Чакай малко. Остава тук, бе! Да, участваме в войната. I'm chucking my guts up over here, oh. And you're just strolling off. Oh, Bridge, you're livening yourself up. Come on, there's a lovely little ice cream shop down there, and I'm treating you to a cornet. Това, между другото, точно този момент прилича на първите минути в Call of Duty World War II, където беше десантът в Нормандия, но това не ми прилича на десанта. Тогава са били много огромни лодки с много хора, много войници. Така че това не може да се нарече десанта в Нормандия тук. Ай, то па повръща. Give me a sec, will ya? I can barely move without spilling. Мале, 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 колко е красиво! Когато съм така много въодушевен, особено за някоя хиперкрасива моя любима игра, избликват ми така чувствата и започвам да говоря по някакъв много странен начин. Това ли ми е спринта, бе? Гати тичането, брат. Ама като се замислим, ние верно носим някакви такива раници с под 40-50 кила, муници и разни други... Леле, колко е добро, човек! Не случайно служих като... Мисля, че на трето място служих в класацията ми най-добри игри за 2018, заслужава се. Жалко, че тия класации скоро време ще бъдат премахнати, ама... Какво се прави? Между другото си ги свалих на компютъра, да си ги пазя. Саморетчета. Имаме 3 гранати и не много, имаме само 90 патрона. Вау! Е, много е красиво, е, човек. Нищо, че сме на някакви такива скали, някаква планина, някакво забито, много е красиво. Да, като цяло това е на първите тук 5 минути явно за някакви уроци. Ааа, значи с Z лягаме директно. Това не е Z да го знам, като игра с снайпер трябва да го ползвам. Ще станеш ли или? А, значи трябва да спра да се движи и да стана. Е, това вече е спринтой мой. А, на изкачването спринта е по-бавен. Е, много добре си го направи. Това в някакви калища. Уоу. Това е някаква база. С Q имаме бинокъл. See some barrels over there. А, значи не мога да си увеличавам това нещо.
Сейвна ни го. Имаме... Имаме някакъв прогрес. Maybe an airstrip off in the distance. The hangar there is most likely secured. So once you're down there, put your finger out your ass and find a way inside. Къде видях Херакрата? Някъде го мернах тук. Got some jerrys over here. Добре. Мисля, че приключихме с оглеждането. Are you sure about these bombs of yours? The safe pack of specials. They'll blow this place to pieces, mate, don't you worry. What if I get caught though? You're just gonna piss off and leave me, yeah? Get all the glory yourself. Glory? There ain't no fucking glory, son. Now listen to me, carefully. I'm gonna put my bombs on those planes over there. And you are gonna put yours on them there. Yeah, right. Do not get caught. I'll be waiting for you at the meeting point. I'm on it. Значи трябва да сме стелт. Много стелт. Трябва да поставяме бомби. Много вода, бе. Къде е толкова вода, бе? Локейт, секюрт, хангар. Мъкни, брат, мъкни. What? That will do nicely. Okay. Приближавам се бавно, мога ли да го асасинейт на той? Да, меле. Обичам меле киловете. Много ми допадат. Охо, то тук имаме някакъв мърляк, бе. Да. Тихо. Така, добре, значи тук имаме... Ето, аз го виждам. Добре, добре, добре. Не искаме да бъдем хванати, това е нещо. Тихо. Тук няма никого. Маквей. Ява да тази асасинейтни. По принцип не обичам много стелт да играя. Обичам повече да ги нафърлям. Още един пичето. Важното е да счупа това. Е, това е. Важното беше е тази кула да не ме прихване. Така. Защото ще си викнат някакви подкрепления, не ми харесва как ще се развият работите. Какво е това, бе? Това е още по-добро. Добре. Тук е пълно с мини. Добре, тоя пич. Си взимам от него някакви работи. Тук мисля, че повече... А, тук може да вземе някакво? Не. Добре, мисля, че отиваме нагоре. Малко, аз тук ли трябваше отдолу? Еми добре, по-добре, че... Имаме... Кофти... А не, това са фенери. Добре, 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 поне знам, че сме насам. Явно ще кътвам от този клип, то се е видяло. То пич, може ли там да го кътна по някакъв... начин. Мухвей, мухвей.
Аре, то пиче несломимо е. Първо си замина, добре. Мъхве, мъхве. Мъхве, пич. Е, това е. Мраз да игра стелт, честно ми казвам. Обаче в тази игра, ако не играете стелт, едва ли ще оцелете дълго. Окей, имам някакво картечно гнездо, мога ги надъна яко, ама... Ма ще дигна най-големия шум ever. Тия съндъци не мога ги преравям. Ако има някой спящ, не е зле да го убия. За да ми направи скандал. Генаксисто да... Секюрт? Мале, аз до там ли трябва да бъде? Те тук кой знае колко още мърляци има за убиване. Добре, там имаме двама. Тия пък нагад трябваха да ма спотват. Какво става, бе? Много ли сте добри, бе? Това никой не спи. Това е добре. Там имаме алармата, между другото. Имаме командос. Те действаме ли? Аре, мой! Мой си! Те са много тегавия човек. По-скоро оръжите са много нестабилни. Това е проблема. Така. Поне ни спряхме главния достъп. До нова там. Уоу. Това мина близко, бе. Чао, пич. Уоу, собе, пич. Къде сте, бе? А то в хангара се крие, моечето. Оставям без патрон ли, бе? Не е добре. Мъртъв. Не е зле да мина тук да грабна някакви патрони, ако има, има. А вие сте голями мърнаци, бе. Идеята тук е да се движиш постоянно, иначе... Иначе си хапва здраво. Мани го това, брат. Защо точно на кюто ще ме е това нещо? Ули, ули, ули. Чакай, бе. Чакай, бе, чакай, бе, чакай, бе. Айде, един по-малко. Собе, пич. Чакай. Снайпери са поне си замина. Но по крепостта мисля, че има още, не знам. Не, е тука пътя. Време, че не мога ги видя къде са точно.
Ага, ясно си. То пич има гранатомет. И направо му ма изкини от всякъде. Ай, един си отиде. Другия се крие, ама няма къде да иде. Ай, господин гранатомет, много ли ти е яко? Ай, другия си отиде. Така е, така е, ще мрете. Само че... ето откъде се влиза. Айде. Свършиха амуниците обаче, което е много кофти. Чакай, бе, я не буски. Проблема е, че останах без амуниции, драйзите. Okay. That should really well. Добре. Тук вече имаме всичко. Излизаме. Какво стана? Тимче! Това стана. Тимче! Killed me. Yeah, that's because my bombs went off. What about yours? Mine are gonna go up any second. Which is? Jesus Christ, Bridget, did you plant your bombs or not? Wait for it. Че гръмни ли няма гръмни? You know, these special explosives of yours? They better be really fucking special. Wait for it. Bridget. Any second now. Oh my fucker! Oh, sweet Jesus. Sweet Jesus. Here we are. Up Fritz's shitter, and I ask you to do one thing. One fucking thing that you tell me that you're a big expert. Can I just say no, it? No, you can't, because what the fucking hell was that? I've occasionally had teething problems. Teething problems? Don't make me fucking laugh. This is gush, this a fucking light breeze, a speck of rain, or a tiny teeny bird perched on that wing would have done more damage. Oh, man. Revenge. Това вече, драйзите, е голям проблем. Мисля обаче, точно тук да спра този епизод. Мисля, че имаме Safe Objective, така онака. Драйзите, спираме епизодчето, първото на Battlefield 5. Много яка игричка, успях да мина въведението и част от първата мисия. Това ще бъде от мен за сега, за този клип. Дано ви харесал, като дайте лайк, коментар, абонирайте се. И ще си видим следващия епизод. И до скоро. Чао!